Диков. Остава да видите. Николай Бареков дава първото си телевизионно интервю в качеството си на политик в Диков. Знае ли какво го чака? Знаеш ли какво те чака, Ники? Сашо, добър ден първо. Добър ден. По 10 кофи помия на ден, сигурно. То вече започна. Не знам. 11 и 12 няма да се притесняваш новия казан, който очакваш да излее върху теб. Кажи ми първо поздравление. Дума в България, така че очаквам най-лошото. Yes. Първо поздравление, твой е Ботев, би Локомотив в матч, който завърши преди половин час. Поведе Ботев с 1-0, след това с човек по-малко направи 2-0. Тъй като аз съм за ферплея, както добре знаеш. Затова изчетох сумата, има тук нещо не подготвил. Може малко театрално да получи. Това го забравяме. Забравяме слушалката. Супер, защото преди малко ти говореха нещо. Говореха ми нещо. Така, забравяме слушалката. Тук, ако мога да е... Или тук, хвърляме отзад, няма да мога само да не се чува, защото имаше една телевизия, се чува на водещия, как му го... Няма какво да... Ако се чува, няма какво да... Още по-добре. Слушалката, за да не се чува. Още по-добре. Няма никакъв проблем. Коректното поведение. Няма никакъв проблем. Аз обичам нещата да са ферплей, да... Останали са едни служебни очила и една скъпа химикалка. Дойдох при теб за първото интервю, така? Защото интервюто ще бъде неудобно. Познаваме се от много време така. И съм сигурен, че ще дадеш всичко от себе си. Ще се опитам да оставите всичко от себе си. Веднага почваме с сряда 11-ти пресконференцията. Ти на пресконференцията обяви, че излизаш от TV7, че създаваш голям граждански медиен проект България без цензура, само че малко след това дойде и първия гаф някакси. Ти обяви там, че Кошлуков ще бъде изпълнителен директор или че шеф на борда на директорите. Оказа се, обаче, че няколко часа по-късно, както добре знаеш, стана някакъв гаф. Мога ли да почна от самото начало? Кошлуков си подаде оставката. Така. Кошлуков работеше от самото начало по тези проекти. Той е председател на борда на директорите на компанията No Frame и ако се заровиш в търговски регистр, ще видиш, че той беше основател на тази компания. Дори жена ми имаше известен процент от компанията. Кажи ми, защо си подаде оставката Кошлуков, като председател на борда на директорите, представляваше компанията в отношенията и към другите медии. TV7, Нова телевизия, BTV, БНТ и така нататък. Това беше негово решение. Никога не съм обявявал обаче, че Кошлуков е част от моя проект. Никога. Той не е бил, аз казах, още в самото начало, за да не стане това недоразумение, че Кошлуков никога не е имал нищо общо с политически проекти или пък с медийния проект България без цензура. Той представи другите предавания. Защо си подаде оставката? Това е негов проблем. Не е мой. Аз не съм служител нито на No Frame, нито на TV7, не съм собственик, не съм управленец. Това не е въпрос към мен. Ти си шеф вече на No Frame? Аз никога не съм бил шеф на No Frame. Не, ти ми казваш, че ще ставаш шеф на No Frame, преди когато се виждаха. Казвал такова нещо. Казахте, че ще помагам да се управлява добре тази компания. Аз съм създала тази компания, но не съм вътре в оперативното ръководство. С TV7? Не. И News? Все още по документи имам, разбира се. Нали знаеш, че процесът е много сложен. Аз съм член на 2 борда на директорите, изпълнителен директор на 2 телевизии. Подал съм официално заявление до Allegro Capital. Имах разговор с тях в Лондон. Процесът е започнал. Той ще завърши в доста разумни срокове. Определени са и хората, които вече ще ме заместват там, така че нещата са нормални и върват в нормалните рамки, в нормалните граници и нормалното темпо. Ще има и нов шеф на новите, доколкото разбирам. Ще има доста промени, но те са на нива, които няма да разместят пластове в телевизията. Няма как да не си питал Кошлуков, защо напускаш? Не съм го питал, аз имах и разговор с него. Знам, че му е тежко. Той има разговори с други хора. Питайте го, аз мисля, че ще стане интересно интервю. Питай го. Ако поканиш Кошлуков. Разбира се, че го питах. Какво ти каза? Какво ми каза според теб? Не знам. Пусни да видим. Ако го имаш записано или пък кажи. Както тия на най-различни такива, които ги е страх, като Светлин Йовчев в лични причини. И той като напуска Плевна в лични причини. Добре. Това е негово право. Днешка, Робер, що изкара на гърба на Нешка да помпаш някакъв имидж? Сашо, направих няколко пъти уточнението. Че този проект първо не е политически, той е медия. Проектът има за цел всички вие, журналисти, медии, политици, граждани, да чуем какво мислят българите. Нешка Робил в този проект е със своята музикално-артистична програма и нищо повече. Тя за мен е един пример. Аз съм се учил от нейния пример, защото преди 25 години в България говорихме за гласност.
за преустройство и за това да няма цензура, нали така? Точно така. Тя е един позитивен пример. Тя идва със своята музикално-артистична програма. И нищо повече никога не съм правил никакви внушения, както и самата след като ти плащаш за 20 спектакъла, в което е нормално. Има ли нещо лошо? Няма Аз като изпълнителен директор на TV7 не съм платил нито лев на нещо свързано с бизнес извън България. Дадахме пари за спорта, дадахме пари за музиката, 4 сериала произведохме. Има ли нещо лошо в това? Нищо лошо няма, но просто да кажеш, ти плащаш на Нешка за 20 спектакъла, доколкото знам, тя ги изпълнява, става дума за чисто търговско отношение. Разбира се. Нямаше нищо общо с каузи, аз мисля, че има кауза, има морал, има една плоскост. И тази плоскост, която Нешка споделя, и аз мисля, че тя го каза, е, че хората ще могат да говорят без цензура. Това е моето желание. И желанието на моя екип.